Народното събрание на Македония одобри промени в Конституцията, необходими за прилагането на договора от Преспа за промяна на името на страната. Депутатите заседаваха късно в петък след 10 часа забавене, но успяха да съберат необходимото мнозинство от 2/3. 80 от 120 подкрепиха поправките, а 39 гласуваха против тях. 7 депутати от националистическата опозиционна партия ВМРО-ДПМН се отклониха от официалната линия и гласуваха за поправките. По-късно лидерът Християн Мицкоски обяви, че ги изключва от партията. Промяната на името на бившата Югославска република на Република Северна Македония бе договорено с Гърция в Преспанския договор от юни. То може да отвори пътя на страната към членство първо в НАТО, а после и в Европейския съюз. Сега процесът на преименуване трябва да започне в срок от 2 седмици. Премиерът Зоран Заев, който ако не беше успял да събере мнозинство, трябваше да отиде на предсрочни избори, определи вота като исторически. Днеска е исторически ден за нашата земя. Заедно напишахме история. От какво огромно мнозинство от излезените гласачи на референдум от Годобрия договорът от Преспа за членство на Република Македония в Европската Уния и НАТО. Денес, Собранието на Република Македония, следейки волята на граѓаните, со двотретинско мнозинство овозможи да зачекориме низ отворените порти во најголемите западни сојузи. Заев благодари на депутатите от ВМРО-ДПМН, които въпреки натиска от страна на партийното си ръководство, подкрепиха промените. Сега остават още няколко стъпки и процедури за окончателното формализиране на промяната на името, посочват световните агенции. Процедурата за промените в Конституцията е дълга и изисква няколко гласувания в парламента, като вотът в петък беше първата стъпка. Тя трябва да завърши най-късно до януари 2019 година. След като Македония формално промени конституцията си, парламентът на Гърция също трябва да ратифицира договора от Преспа. Еврокомисарът по разширяването Йоханес Хан поздрави Македония с приемането на промените в конституцията. Очаквам свободният избор на депутатите да бъде уважен, особено на онези, които минаха пътеката в петък. Необходимо е държавническо отношение, а не партийни игри, написа Хан в Твитър. Също там генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг поздрави Македония за вота. Сега правителствените и политическите лидери трябва да завършат националните процедури съгласно договора за името и да осъществят историческата възможност за влизането на страната в НАТО.